ние сме. И сега при мен в студиото е госпожа Румяна Чаналова. Добър вечер. Добре дошли, госпожо Чаналова. Съдия, в предните избори вие участвахте от гражданска квота, да, от политическа партия Възраждане. Имате ли намерение и за тези избори? Все още не сме говорили. Не са така... Все пак ръководството на Възраждане трябва да проведе своите заседания, да вземе своите решения. На този етап все още не сме провеждали такива разговори. Непрекъснато говорим за промени в съдебната система. Вие имахте доста интересни предложения. Да. Преди известно време. Какво става? Възможно ли е да я променим в посока, която ще бъде полезна на хората? Разбира се, че е възможно, но за това са нужни не само заявления. Да, а и дела. Аз не искам конкретни дела, конкретни хора, конкретни умове, които да свършат тази най-черна, да я нарека, работа, да прочетат съответния закон, да познават законодателството, да изработат съответните проекти. За съжаление, в нашата родна действителност се борави в повечето случаи с заявления. Така с заявления тръгна идеята за реформа в съдебната система, но никой не разбра, нито юристите, нито гражданите, които ще получат съответните ползи или негативи от една такава реформа, какво се изразява тази само идея. Да кажа на зрителите, че екип, ръководен от вас, изработи и внесе промените. Да. Очакваните промени в съдебната власт. Да, така или иначе Демократична България беше тази, която първа заяви, че има идея за реформа на съдебната система. Аз се запознах с техните законопроекти, които според мен в някаква степен решаваха определен проблем, но това не представлява реализиране на идея за реформа в съдебната система. Защото реформа означава изцяло да се промени, като започнем от кадровия орган на съдебната система. Да се бори старата къща, да се построи нова, направо да го кажем. Да се определи начина, по който ще влизат наистина прозрачно избрани от съдии, от магистрати, членове на Висшия съдебен съвет, да се помисли върху това, трябва ли да има младши съдии и прокурори. И така, цялата структура трябва да бъде променена. Значи ние размахваме лозунги от рода на видите ли, Венецианската комисия ни съветва, Европейската комисия ни съветва, главният прокурор е недосегаем, квотата на Народното събрание във Висшия съдебен съвет е прекалено голяма, тя е 50/50. И въпреки това, в тези законопроекти, които аз прочетох, защото само Демократична България има такъв, няма уреждане на тези въпроси. За това екип на Възраждане. Започнахме юристи от групата на Възраждане, започнахме работа, като решихме два основни проблема. Първи основен проблем беше с структурата на Висшия съдебен съвет и както по отношение броя на парламентарната квота във всяка от двете колегии, така и по отношение на качествата и съответно изискванията за хората, които трябва да вземат тези места. И втори основен проблем беше по какъв начин да се контролира дисциплинарно действия на всеки от така наречените трима големия. Това са председателите на върховните съдилища и главния прокурор, така че да им бъде потърсена дисциплинарна отговорност, без да се стига до казуса, с който се сблъскахме преди месец, когато професор Стоилов внесе предложение и Висшия съдебен съвет се разцепи на две, като казаха, едните казаха, то не е допустимо, другите то е допустимо. Тоест ние изчистихме тази проблематика, дадохме ясно разписахме процедурата, наред с което въведохме едно много специфично изискване. По принцип, когато срещу един магистрат се образува дисциплинарно производство, той може да бъде отстранен.
Преди беше, нали, нямаше срокове, след това се въведе определен срок, който е 3-месечен. Специално за тримата големи такова изискване нямаше. Въобще има едно смесване на техните функции, съответно задължение и нарушение, като членове на Висшия съдебен съвет по право и като ръководители, съответно, да, на двете съдилища и прокуратурата. И какво решение намерихме ние? В случаите на така внесени предложения, Висшия съдебен съвет задължително образува такова производство, като задължително за времето на провеждането му лицето, в случая примерно председател на съответния съд или главния прокурор, се отстраняват, за да не оказват въздействие. Ние решихме, че по този начин ще дадем възможност първо за едно справедливо развитие на това производство и на второ място ще пресечем тази изключителна зависимост, която имат останалите прокурори от главния прокурор. Независимо, че тя формално не е разписана никъде, но на практика съществува. За съжаление, никой от парламентарно представените... Да, ма вие го внесохте доста рано, ние го внесохме на 12 август. А парламента беше разпуснат... Не беше разпуснат. Парламента работеше. Беше разпуснат в септември. Да. Ами искам да ви кажа, че към 12 август аз прегледах, влезах в сайта на Народното събрание. Твърде малко закони бяха разгледани, включително не бяха формирани комисии. Значи, към 27 юли в рамките до края на юли, основно БСП беше внесла една поредица от законопроекти. Тоест на 12 август ние в никакъв случай не затруднихме работата на Народното събрание, защото то не работеше извън това да провежда изслушвания. Изслушвания, които дори значими, трябва да бъдат, как да кажа, паралелно с основната им дейност. Те трябва да създават закони, да работят по законопроекти, а самите изслушвания, в крайна сметка, ако се работи в полза роду, това може да стане. Добре, ма първо вие внесохте законопроекта и след това последва законопроект на Втория законопроект на Демократична България. Първия касаеше закриването на специализираните съдилища, което... Да. Не мога да кажа, че е така необходимата реформа в съдебната система. И тя ли е този най-важната? Законопроект, между другото, стои от април в Народното събрание. До ден днешен, както всички виждаме, той не е минал и не е приет. И след нашия законопроект Демократична България внесе втория си законопроект, който също е частичен, в който не се регулира материята като цяло, т.е. работи се на парче, което не е идеята. И аз съм дълбоко убедена, че когато ти заявиш, че искаш да промениш една система, трябва да знаеш какво и как. И да го кажеш на хората. Искам да се промени та. Ето както аз казвам. За мен института на младшите съдии и прокурори трябва да бъде премислен до степен, това е моето виждане, тази фигура да не съществува, назначаването на съдии и прокурори да бъде след преминаването на специално обучение пред НИП, определен стаж, както е в много други цивилизовани държави. Така е. Може би срещу тая идея много хора ще възроптаят, може би няма да бъде приета, но в един дебат ще се изчисти и ще се види кое е по-полезното и по-необходимото. За съжаление, никой не пожела да се води този дебат. Вие видяхте, че на... Е, защо според вас? Поканата... Това ми е много интересно. Знаете ли, за съжаление, аз много пъти съм го казвала. Първо, нашето общество, за добро или за лошо, дали исторически обословено или е въпрос на народопсихология, не е достигнал своята политическа зрялост. Това касае, разбира се, и тези, които искат да влезат в политиката. Многократно ние влизаме в едни състояния на хаос точно преди избори. Верно е, че хаос, нали, в един по-друг смисъл създава звезди и материя, но специално в политиката по-скоро се... ефектът е разрушителен. Да. Така че липсата на желание за диалог, според мен, се дължи на най-вече на егоцентризма, който води голяма част от нашите политици към политиката. Тоест, суетата, която всички знаем, че е един от библейските грехове, властта, която е вид наркотик, ги връща отново и отново в листите по време на избори.
Правят се някакви програми. Тези програми в повечето случаи се приписват или заимстват. Да, има експерти. Всяка партия има своите експерти. Но ние трябва да се научим да работим в екип. И трябва да разберем, че в крайна сметка се отива в Народното събрание, за да се работи. Ти трябва да отидеш там с готови идеи. А не за да се караш, не за да показваш колко си по-умен, не за да унижаваш другите и дори да ги обиждаш. За мен това е едно падение, не само на парламента, падение на човека въобще, на неговите ценности, на неговия морал. Когато избираме хора, които трябва да стъпят в парламента, ние трябва да мислим трезво и да избираме според мен личности, а не да се повлияваме от своята емоция. Видяхме какво се случи с Има такъв народ. Вероятно в тая партия има много качествени хора. Вероятно има изключителни експерти. Въпросът е, че нещата се решават в много от случаите от лидерите, от ръководните органи на тези партии. Затова ние трябва да мислим с главите си и да казваме... Партия по принцип би означавало съвкупност от идеи, които се обсъждат и накрая се взима решение. Да, така е. Може би... Предвид... Хора, които заедно обсъждат неща, заедно приемат... Аз мисля, че са малко партиите, които възприемат този модел. Дали има такава даже? Ами, не. Вероятно, поне в началото е така. Впоследствие се създава някакъв вид дисциплина, която е от значение, но наистина в световен мащаб лидерските партии са... Така се утвърждават лидерските партии, но... Но в крайна сметка, когато се редат листите, там присъстват конкретни хора. Тези конкретни хора са познати или непознати в съответните райони. И когато аз гласувам за някого, аз знам, че този човек ще може да осъществи моите идеи. Ще може... Той ме разбира. Той знае какво аз искам. Верно е, аз не разбирам от енергетика. Но ако имам съответното ниво на политическа зрялост, ако чета и ако се интересувам, аз ще знам, че този човек разбира от енергетика. Например, ето ще дам за пример, аз с удоволствие чета постовете на Георги Кадиев от БСП. Това е един човек, който според мен е много дълбоко в тази материя. Пише, който, ако щете, дори само в чисто разяснителен, така обучителен смисъл, ти дава достатъчно добра информация за това, което се случва. Тоест, пак стигаме до въпроса, иска ли българския гражданин да разбере за какво гласува, за кого гласува и какво да очаква. Защото всички са маскари, е един израз, който слушаме отдавна, но е време да остане в миналото и в историята. Той е наложен малко от чалга културата, която ни зелена последва. Да, но изразява в много сериозна степен нашето отношение. Тоест, никой не се обръща към себе си и не казва, да, аз гласувах неправилно. Да, моят избор беше неправилен. Няма да стане. Например, скоро аз имам приятелка, която така много активно, много ентусиазирано ме убеждаваше колко добре би било да се гласува за партията Има такъв народ. Че тези хора ще разрушат модела на поведение, че те ще донесат справедливост. Аз казах тогава, казвам го и сега, защото го мисля. Не може да се вярва в партия. Вярва се на личности. И то на личности, които са доказали себе си като бойци. Изреченията «Ние ще направим това, защото знаем и можем» нищо не значат. Това е една заявка, която е нормално всеки да направи, защото иска да влезе в политиката. Но той иска да влезе от позициите на себепреценката си. А всички знаем, че никой не може да надскочи нивото, което притежава. Първо това, което му е дал Господ, т.е. гените му, неговите родители, второ това, което той сам е постигнал чрез образованието си. Да искам да кажа, трети избори провеждаме. Наистина сме в парламентарна криза. Следващите избори, които ще бъдат на 14 ноември, във всички случаи ще формират Народно събрание, което няма да бъде разпуснато по простата причина, че има такива ограничения президента 3 месеца преди в края на мандата си. Тоест, това Народно събрание ще работи, лошо или добро, до края на януари. До 22 януари, когато... Така, да. Най-общо казано, до края на януари. Дали ще има правителство или няма да има, дали то ще е компромисно, дали
Тези, които ние ще изпратим, ще изберат най-добрите, не знам. Знам, че зимата ще е тежка, знам, че има криза, която е в европейски и световен план. Допреди малко говорихме за енергоносителите, които да. Наистина... Да, и вижте, много е трудно, аз винаги съм се опитвала да съда, още повече съм била и съдия, тогава, когато съм наясно с фактите. И вие а да съм много, наясно много... с фактите, трябва да имам съответното знание. Българина, за съжаление, съди по резултат, без да знае как е постигнат този резултат. Дали човек е имал възможността да го направи като капацитет, като външни фактори, като условности и други. Защото в крайна сметка, за лошо или добро, ние сме в Европейския съюз. Наскоро Костадинов имаше един така много пост, който за мен, на мен много ми хареса. А той каза така. Европейския съюз... най-общо перифразирам, е майка за тези, които държави, които държат на своя суверенитет и мащеха за останалите. Тоест, Европейския съюз не е нещо лошо като съюз. Лошото е, когато ние позволяваме да ни считат за пионки и когато се държим като пионки. За съжаление, управлението на Борисов ни доведе до там. Ето, стигнахме до момента, в който Европейския парламент критикува Европейската комисия, която е останала няма и глуха за всички сигнали за корупцията и за действията на Бойко Борисов. А те не бяха малко. Ето, виждате ли, когато ние знаем как да защитим интересите си, на нас ще се гледа с уважение. Това, което направиха, и аз няма да спра да го повтарям, българските социалисти, евродепутати в Европарламента, във връзка с корупцията в България, във връзка с тая липсата на медийна свобода, контрола върху медиите, къщата на Борисов в Барселона, исканията за изслушвания на Гешев и Борисов, естествено, те ни отидоха. И никой не се очудва на добре, това. Но това беше първия пробив. Това беше първия глас, който каза, чакайте, България не е марионетка, България не е Борисов, България има своето достоинство. Така че в този смисъл аз смятам, че... Всяко наше участие, в който и да е съюз или договор, трябва да бъде премислен така, че ние да извлечем най-доброто от там. И погрешни са представите, които казват, видите ли, примерно, Възраждане са русофили. Нищо подобно. Никой не е чел от даже тези, които говорят. Ви бяха измислили от подобни, тези, да. От тези, които говорят, никой не е чел програмата на Възраждане. Напротив, програмата на Възраждане е такава, че отношенията с Русия трябва да се градат на базата на прагматизма. Търговски отношения, възстановяване на отношения, които ще доведат до икономически растеж. Време е да загърбим всички тези, как да кажа, толкова устарели клишета за миналото, за комунизма, за сталинска Русия. Време е да помислим за България, защото Всяка зависимост, тогава, когато слага вилата на врата на една държава, когато я превръща наистина в колония, когато и диктува и външна, и вътрешна политика, води до, не само до унижение, води до съсипване на държавността. Тъй като нямаме много време, аз ви слушах много внимателно, защото разказахте доста интересни неща и позицията ви към политическия и обществен живот пролича от това всичко, което казахте до този момент, за което ви благодаря, че бяхте така откровена. Да. Но как виждате вие следващия парламент, като конфигурации вътре? Опасявам се, че с появата на новия политически проект Продължаваме промяната. Да. Ще се върнем към ефекта на емоционалната реакция на българското общество. В голямата си, всяка от партиите, които участваха в предходния парламент, има своя твърд електорат, който ще остане. Но има много хора, които не гласуваха по една или друга причина, защото беше летен период, защото не бяха сигурни, защото са разочаровани. Причини различни. Може би активността ще бъде по-висока, отколкото през летния период, но с появата на тая нова политическа сила и разнобоя и, смея да твърда, излагането на партиите на протеста в последните два парламента, което генерира недоверие, което разочарование,
ще доведе до едно разцепване на тези формации и следващия парламент ще бъде още по-пъстър от това, което видяхме в предходните два. Според мен, ако партиите направят компромиси, за да получат властта, защото се видя, че в бълшинството си повечето се стремат към това, да имат министерски постове, т.е. да задоволят егоцентризма и суетата си на фона на липсата на всякаква работа в парламента. Те не свършиха нищо, но искаха министерски кресла. Ако този модел се повтори, ние отново няма да имаме правителство или то ще работи много кратко. Затова основното, което сега трябва да направят партиите, трябва да се говори за, как да кажа, гражданите не само да отидат и да гласуват образно казано до урните, но този път да мислят не само с онази дясна част на мозъка си, където са емоциите, но да разсъждават малко повече преди това и да си зададат въпросите. Какво ще се случи, ако не гласувам? И какво ще се случи, ако гласувам за А, Б или С? Листите на Възраждане не са определени все още. Да, все още не са. Ами тогава ще ви очаквам следващия път, когато те бъдат определени, за да поговорим вече конкретно за това какво трябва да се направи и кой ще бъде най-верният път за влизане на формацията в българския парламент. Да. Благодаря ви. Аз ви благодаря също.